Използвайте промокод ПИТКА за 3 до 6% отстъпка на всички продукти в Desktop.bg. Уф. Е, печелим играта, бирите и си ходим хора. Мишо, спокойно, измислили сме го. Да, да. Имаме демидж. Има кой да бие демидж. След всичкото CC нямат много работа. CC с Clancy Snowball. Ама не, вижте, това, което трябва да осмислите, Рео и Леона имат ужасяващо глупаво много демидж. Да, аз вече играх, това ще ми е трета игра на ран. Тази седмица с Рео. Disgusting, да. Ние сме се стримаване от... Смисъл, те буквално имат 3 пика, които работата им е да няма Kindred. А ние имаме 4 пика, на които работата им е да има Kindred. Смисъл... Никол, чувстваш ли се специална? Гросмайстъра. Да. Шурелия аген? Or... Аз ще игра Шурелия. Yeah. Аз ще игра Шурелия. Освен ако Никол не искаш да играя такова. Не, Шурелия ще играеш пресне. Взимай Шурелия, добре. Да. Не искаш ли... На Рео, какво искате? Мандейт. Еван Шраут? Мандейт, аз си мислях за Еван Шраут. Еван Шраут, да. Чакай, с Юмито ли се канекнах? Не виждам да има дебъв. Да, actually се канекнах с Юмито. Може да се канекнеш и с друг човек, нали? Ама не бе, виж, аз съм безсмъртен и съм навсякъде, където е Никол, така че всичко не дава. А така че е добър. Ама не даш ли резисти? Дава, да. Давам резисти и хилвам. Дай го на Kindred просто. Да бе, да. Аз ти давам атак демидж. Добре си, добре си, гросмайстъра. Значи аз им стилвам на тях резистите и ги давам на мене и на човека, който съм байнат. И Никол, пазиш Кленса според мен само за Серафиналото. Да. Антихил задължително. Фюро да, да. Ами добре, в такъв случай Никол, аз ще направя Putrefire втори предмет. Окей, аз няма да бързам с билда, но ще или... Не, толкова ще много. По-добре аз да вземам Putrefire. Само лута, че е по-елуи. Ето, като завърши айтема дава на такова. На то, който си върху него? Да, аз се бием со, нали? Я го изкъртете малко, да си знае мърщата. А, така, удари с меча. Не бия никакъв демидж. Добре, че взех презенс, фак. Чакаме киндрата да се фидна, така ли? Това го ми стави. Не. В смисъл, чакаме ги те да енгейджнат. Чакаме Фьората да е в лоша позиция, Сета да е в лоша позиция и с целия крауд контрол. Сета ни е флеш между другото, да. Той... Аз май ще ти взема CC Reduction нещото. Е, аз ще направя Блик Микаелс Блесинг трети предмет. Всъщност, задължи, защото мое да стакне Микаели, да. Я сет. Окей. Джоб. Пак съм вътре. Фьората! Ще дръпна орна, ако го стигна. Дръпна го. Фьората не е в добра позиция. Окей, отивам да стънвам. Серафин е стъната. Nice. Давай гросмайстър. В краста е малфайт. Браво. Не. So close. Ай, готчо. О, шит. Фьоро. Аз съм дисмаунтнат. What? Мис кликнал съм W-то. Защото ще. Едно за 4, мисля, че е... Помпа. Да. Хора, дай се да учим за плюшче. Само аз да. Абе? Да, ама ти добре влезе дип от хората. Юми е бъфната! Но Малфайт е на малко, ре? Двама са на малко. Малфайта и... Не, върмен, ти уби Фьората. Така да помърт. Малфайта беше на командна. Да. Взимай, давай. Дай се канекна пак. Пак се канекнах с Юмито! What the fuck? Цъкай долу на иконката. Да, долу на иконката ще го цъкам. Но явно. Вижка, не си сменил скрина. Да, споко. Поправи го. Ще ми го кажат на моя стрим. Ех е. Так му няма да има много снайпери. Байрой съм си взела даже Legend Tenacity за... Още трябва. Още повече. Айде! Орна! Стънвам ги! Всички са стънати! Сета. Така. Прити болзито на отбан. Дърпаме. Да. Лутвам! Стънвам! Така. Цена от банки на дрета.
Не банват Kindred, смисъл, окей. Okay. Мога веднага да ви обясня какво се е случило в техния драфт и защо Kindred не е банната. Дайте, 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 дайте! Танки още, танки още, спирам танки. Личка, личка, личка! Аз не се нямам. Бягайте. А, не, ресете това. Да. Взете се тая. Нямам дамич, не мога ги блъскам с 100. Добре сме. Държа ми няма Иванозът. Може би няколко пъти съм аутоатакнал кулата, бъда... Взимам кемтеч, ама бутуши... Не, аз взимам кемтек. Те ли? Да, няма смисъл от това. Чай, ти направи ли Обливиан Орб? Добре, аз правя Обливиан Орб. Тръгвам към Иван Шраут аз. Не, девка ме само. Не ме запитам. Иван Шраут? Да бе, ти Иван Шраут. Иван Шраут, да. И за Бутуши, на следващия такова ще взема Сиси Бутуши, кея Mercury. Така, искам само да напомня, че когато Malphite скочи на Kindred, Kindred има ult, няма нужда да скачате веднага да я пазите. Гоните техните, да, техните damage dealers. By the way, ето ми и на иконката, като цъкна първо е на Kindred, не банва за Юмито. What? И на иконката на Kindred. What the fuck? И трябва, го цъкна, трябва да го цъкна втори път, за да ме байнда. Да ти имам проблемите. Да. Ама не, то ми го пуска ето на кулдаун след като се байнда. Това ми е проблема. Да, ама то 20 секунди ли? Не, 3 секунди е за байнд и 15 за каст. Добре, не е дат бат. Ме булшит просто. Пиорто беше фуз. Чат беше на 2 секунди. Никол, дай да се разберем. Ако се сбием и утна нагоре, искам да започнеш да ги заобикаляш. Мисля, че ще имам в други неща за гледане, ако се сбием. Да. Не утвай нагоре, ами просто си ходи... Ама, защото тя миналия път тръгна да заобикаля много и ми измести новата. Еми, мести се на някой друг. Нямаше как да стане. Случва се. Ето. Малфайтута. Серафин от. Малфайта няма да утне? Не, Малфайта утна вече. Събра се ги, Фьора ме утна, Фьора ме утна. Фьора стънат. Флашва, за да не прокне ут. Фьората е под кула. Фьората е тук. Фьората е... да. Айде! Сини! Машини! Никол, колко си нагла. Давай! Не, толкова нагла. Ама имаш Юми, бе. Хилни е Уолту, бе. Пресли. Нямам мана, как да ви го обясня. Той не хилва много, няма смисъл. Той Юмито, да, не хилва особено. Аз ще бейтна просто. Тук има някой в Текхер. Аз ще ресетна. Да взимаме квот можем. И аз мисля да ресетна. Позволявате ли ми? Не, сега е лош момент. Няма... Трябва да се... ресетва се веднага след това, защото те могат да таковат кулата. Ще вземем плюсчета. Не, ясно, ама... Имаме две плюсчета, давай плюс. Личка. Добре, просто. Две плюсчета ли? Да, другото е... Едно. Аз идвам. Прешли за мана. Естествено, спокойно, Никол. Аз нямам кулдаун, той е минал вече. Go on. Имам ут след 10, аз ще идвам та. На колко ли секунди? 8 секунди плюс, на около 90 в момента. 90, да. А не вярвам да си е стакнал. А не, той няма такова... Не, това е урна. Плюсче. Няма... Ultimate Hunter. Не, кесона ми нокапа. И мене. Ето виж Орелия, приятеля. О, благодаря за ултан. Мислех, че ще влизаме и се получи яко. Не, в смисъл, тя беше много близко и аз просто и се метнах да я стана. Малфайт не е отворен, нали? Да ексчейнж на малко демидж. Ванка, ти по принцип лута не ти трябва да го пазиш. Защото не е на файт. Бях нокъпна тук просто. Те сега ще отидат за единия си плюс, ние имаме също един след 30 секунди. Съмнявам се да се върна чак до там. Не стойте стакнати. Благодаря за донейшена на началник. Тромен, удри питката в душа. Да, може ли? Да, не стойте стакнати. Да не седите до мен, защото наистина ми е малко трудно аз да гледам по вас. Те поема ти, Серафин. Благодаря за парите на Сър. 8, 7, 6,
5. Арало да отидам. Не, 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 не. Замете го бе, замете го бе. Да бе, ще го взема, ама... А то само ти и аз трябва, добре. Да, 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 аз точно стои кака. Ох, ти беше добро. Не трябва да пакваме. 10 секунди предния. Не. И аз се сбием. Да бе, я... Е, ти кога го реши това? Е. Ама... Ето го, ето го, момент, ето го. Фиората, фиората. Стакнати сте ново за малфайтовата. Фиората ме фокусва. Фиората ме фокусва, дърпам я назад. Държа двама назад. Екстра сме, екстра сме. Как не умрях? Окей, за... Фиората ме соло фокусва, така че... Да, вие ги правите. Иска да убием мене, тъй че... Акшуали на мене не ми трябва толкова мъркюрите, на мен по-скоро ще ми трябва плейтът. Ох, майко, добре, че не отидах при нея. Чудвам. Благодаря за донейшените, началник. Как? Как, какво е, брат? А, имам мърк. Само трябва, изляза извън комбат. Куцай. Кулата, много, много е важно да пушваме кулата. О, как е бейтна! He wants me. Зад пепе. Оу, АП Малфайт. Блокна ми, блокна ми. АП Малфайт между другото е... Ура! Айде да заплющи горе. А, Ардент ти го взимам пак, нали? Да, да, ти взимаш Ардент, аз ще взема Микаел. В смисъл, аз имам Putrefire и Микаел, само трябва да бакна. Ами, аз съм... А, не, нямам Putrefire и Микаел. Трябват ми 800 голд. И аз ще взема Микаел, много цеца имат. Имаме донейшън, как са? Бате, днеска лечим донейшъните. Да, да, да. Има и такива дни по-нека. Ево, чуй. Пазете се от Malphite Q-тата, Malphite Q-тата са гадни. Но, но това означава, че Malphite е мега скуш. Влиза в рейндж. А, и това да. Взема Уитвент, не е проблем. Аз трябва Сундър, сет. Holy fuck, what the fuck is going on? Благодаря, много добре начало. Е, как жив е, бе? Guys, don't help me out here. Какво бе? Имам 5k gold. Има 5k gold. Добре, дай ще ги убием и ще ресетнем, ще ги убием наистина. Да, трябва да ги убием. В смисъл, е, тея двете чакаме, тея двете чакаме. Много благодаря. По-важното е това. Оп. А, много сте стакнати за Малфайт! Много проблем. Той не беше толкова напред. Ама фиората пука. Фиората много ме толкова, тя има по-голяма от атак рейндж от ето ми. Давай! Стойте! Не мога да се да, да, виждам, няма, няма проблеми. It's fine. Погледня как ме... Всичко е наред, приятеле. Аз взимам хилчето. Да. Да. Колон. Аре под кулата. Браво. Малфайт е обаче пълен потак. Да, да. В смисъл, не се, цяро, цяро, не се играе така Малфайт. Word? Няма цяро финут. Да, да. Но предпочитам да имат цяро финут, защото се кленсва. Няма ли да се сбият да най-накрая, бе? Не, те нещат, чакат нас. Човек, 4 сапорта сме, ма ние нямаме причина да ги енгейджваме. Смисъл... Имаме, имаме, защото ни бутнат кулата. Ма човек, ние ги енгейджваме и те бягат. По-скоро да, те сам ще пушват. Going K Run Pro, да. Ами окей, принципно може да се сбием с Леоналд. Да, да. Добре, аз имам. Еми, чакай да дадеш, чакам Юмилд поне. Давай, или давай фьората. Е, Малфайт Ут е неосилен тука. Фьората е мъртва, да, убиха. Давайте. Ланшот на Ханас. Сета, сета, сета. Не. Аз трябваше да ресетна, имах 3-4k голд. Това не е ресет, взима две кули, за съжаление. Ах, убия поне, окей. Не, Никол трябваше да ресетне малко по-рано, ама нищо. Малфайта фокусира нас, защото сме по-сквиш. Окей, ще го доджвам, не е проблем. We walk fast. Бягайте да дезнем.
Те нямат нито един демолиш с тоя фронтлайн. Те са флекс играчите, не знаят на рам какво се прави. Киндред! Готенов. Булствам те. Давай, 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 правим ги. Имам Микаел Никол. Той няма да го нокъпне. Ма колко съм бавен. Да, да. Трябва да почнем да взимаме кули. Не, ни взеха инхиба, that's не. Nice. Трябваше да марк на някого друго. Много тъжно. Ау. Ти колко марка имаш? Пет? Пет. Значи, добре, взел, взел си първи апгрейд, така че. Йеп. А той какво, демиш ли? Той дава всичко, човек. Давайте пушваме кулите, давайте пушваме кулите. Много е наложително да пушваме кули. Просто не разполагаме с пространство, ако не ги пушваме тези кули. Естествено, че ми е забил Дискорда. Естествено, че ще ми забие Дискорда. Да, да, имахме ли Микал или нямахме Микал? Имахме, ама аз не мога клянс на Малфайт. Бързо. Мене Малфайт на мен е фащал. Това на мен е това. Това на мен е. Вчера. Пазим те. Обърна. Ама Фьората бие кулата. Изкъртете Фьората. Да, да. Давай си хилт кула. Добре ли? Трябва да спрем да губим файтове, защото те са пушари. Не, не, няма значение това. Аз нямам лайф стил. Сложих си само... Имаш юми? Танасетите. Давай. Казвам просто. Ванка, танква я. Няма бием дамидж. Не, няма смисъл. Сваляме, сваляме, сваляме. Трябва да свалим поне. А, защо ми е лайфстил, като имам пасив, наистина? Не трябва да позволяваме на света да мята някой танк в наш отбиен олдимич. Аз не знам какво прави този герой. Ами... Тега в брузър. Ами, фаща и прави суплекс в нашия отбор и бие ейлой демидж след това. И колкото по-голям човек вземе, толкова повече демидж бие. Давайте, давайте да ги енгейджнем, няма да ги чакаме. Давайте, давайте да се бием с тях. Ето, това е оп. Стън, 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 стън! Съжалявам, ма не мога. Фьората? Фьората? Гледам да с... Серафина отзад. Айд гот! Добре, гледах да ги паза отзад. Всеки момент има стън! Стън във морна! 3 секунди скачвам на коня. 3 секунди скачвам на коня. Нямам... имам вече, давай. Окей, имам рейндж. Ето ти хил. Добре, бро. Имам мини лейва. Между другото. Да, мини лейва. Може да ресетнем се. Знаеш ли вълта или? Окей, штанк е бит, кулата ресетваме. Ма може да изчистим миньоните, защото... Идвам, идвам. А като искаш да ресетваш оверол, сигурно... Да, да, сресетвам, сресетвам. Хора, хора, тук има, тук има миньони, хора, чак, хора, хора. Споко, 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 споко. Бата, този кайп. Топка. Върху мен. Окей, very good. Държи ги тия миньони. Дръшам ги. Идвам с другите, с другия пак. Чакам 50 голд, като спорта. Да, разявам да. О, даже аз ще... Те са лесни за убиване са, просто от тук нататък винаги се бием с тях. Те наистина са лесни за убиване. Какви колдината, колдауната неща имаме. Готови сме, готови сме да се бием. Нямаме. Ой, гочо. Давай. Яко, яко пуш, само това нямам никого. It's fine. Аз го имам. И ти ли имаш такова? Охо. Да.
Давайте, давайте. Ама много ме фокусират и ще трябва да взема нещо танки аз. Накрая. Влизайте, бе, давайте. Давайте, няма никаква причина да не влизаме. Сете върху мен, да. Няма проблем. Няма проблем. Четири човека са на мене. Опитвам се да си седя отзад с фиората. Утвай. Не се утвам. Добре, утвам се. Добре, утна се. Влизам. Шилд. Давай, Никол. Давай, Йо. Фиора, фиора, фиора. Шилд. Прок. Холи, фак, гадер, ай сървайв дис. Е, пак заповядай. Давай, давай, давай. Човек, unreal. Значи, освен да кажа конят е бесен, но не е лесен, какво друго да кажа? Никол Ноус. Да. Ши Ноус. Това е... Това не е Енс, това е първа клон пред Нексус. Взимаме я. Да, и инхиба, инхиба спокойно. Инхиба с... Задълже. Даже бийте са, те не могат да ни е... Да, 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 бием се, бием се. Да, аз идвам отзад, тъй че смисъл тотално съдет. Бием се, какво? Трябва да пина вода малко чай. Да, яс, яс. Хайдрейт, ама ще ми се гонат ме. Хора, хора, идвам, идвам, идвам. Я бой. Behind. Я бой. Държа фиора, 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 фиора. Фиората, тук при мен. Да. При мен, при мен. Утвам, утвам, държа ги. При мен, при мен, фиората, фиората. Сета ме утвам назад, сета ме утвам назад. Не, я пускаме, не пускаме. GG. Това е, вземахме. Флащах се раута. Браво, бе, Рашини! Бутаме и печелим играта, това е. Дай пентата, дай пентата. Айде, иди, Конио! Давай, давай. Няма да дадеш пентата? Куа, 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 куа. Е, what the fuck? Защо? Печелихме играта. А, за пентата. Аз не видях, че уби. Ама, печелихме играта, вот. Споко пак печелим играта. Е, няма да еднем. Спечелете играта, те пребите, смисъл, пребите кулите. Защо трасаме на фъкнинг пет? Е, не мога повече. Нямаме демидж, в смисъл как да спечелим? Аз нямам мана. Аз съм танк, аз освен да съм танк. Не ресетвайте там, ресетвайте, ресетвайте. Не мога да ги еднете. Неота атака бия 40 демидж. Да бе, да бе. Чек Леоната, аз бия адски много демидж. What the fuck, what do you mean? Force of nature, here we go. Почти съм... Full build. Аз съм full build и чакам... А, не. One item move. Warmog-а вече го имам, аз не знам какво да взема. Дефета, дефета. Мроси в чата. Stone plate май да взема. 100 гол. Няма може да взема 100 гол, преди да се разпалваш. Чакайте, чакайте, чакайте. Идваме, няма страшно. О, аз трябва пия. Аз съм с 4k и половина хелт, смисъл аз съм. Чакам, чакам 50 гол. Рело, колко има? Момент, не, аз не е близко. Изчакай да се. Не трябва да им даваме да пушват. Минат ли ни, ендват играта буквално. Да, да. Трябва да, да ги бием. Въобще не им трябва да им се оставяме да ни пушват. Писвай кулдауните на... Имаме всичко. Нямам никой. Нямам. Нямам флаш само. Имаме кулдауни за всичко. Само. Не, флаш не, нямам аз. Ма, давайте, давайте, пушнете ги. Давайте, бой. Опа, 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 сет, сет, сет! Таргът на хама. Серафин е дец! Фьорът е много навътре, много навънка. Споко, навънк. Споко, Райди. Споко. А, това беше за... За дизаспекта. Easy clap, easy clap, easy clap. Айде! Не направи ли пента кил пак? Геге! Ета геге! На бекла е не да. Кемтека, yeah. Пише ли колко хилинг редюс? 3400 хилинг редюс, Кемтека. Пиш. Е, че още атак спит, че не ти стига нещо видимо. Should have banned Kindred, guys. I know you're listening. Да, да, да. Много силни. Окей, okay, може да играя сега нормалния рамки. Искаш да играем нормалния рамки? Ема, то това беше четвърт. Аз да, лягам, така че. Да, бихме. Добре ли? Аз обаче лявам, защото съм пак на работа. Ще викна макалито за 5 човека.